Това е една идея с цел усмивката на българина. Дори младите вече не се смеят. Вървим по улиците и го виждаме. Какво съм направил до този момент? Регистрирал съм фирма ЕОД Иванчо и Марийка в патентно ведомство, не в патентно, а агенцията по вписванията, както му е реда, с предметна дейност, като всяка фирма, предметна дейност в БГ производство на БГ сериал Иванчо и Марийка. В патентно ведомство съм регистрирал като марка, отделно банкова сметка, това е. Сега, кое е различното? В нещата, които ги правя, винаги са различни. Различното няма сценаристи. Всеки българин може да ми прати идея, става сценарист. Пращайки ми скетч, предполагам не повече от 3 минути, става артист. Смятам, че ще има успех този сериал, защо творец е народа, няма по-добър от него. Така че пращайте скетчове. Да се усмихне и защо да не и да се замислям малко.